Gartenzwerg spazieren. Аре бе, какво става с пицата ми, бе? Чакам тук от един час. Какво става с пицата на Пешо? Абе аз какво да правя по-напред? Пици или филма да рисувам? Ще чака. И това лято Пицария Българ отваря широко врати. Заповядайте да се насладите на приятна атмосфера, да похапнете пици, бургери и десерти с любимите си герои. А може и някое коктейлче. Ще ни намерите на познатия на всички адрес Гларус 8. Заповядайте, очакваме ви! Вкусна ли е пицата, Пешо? Супер е! В устата ни май аз съм пик-пук. Това е интервюто, което направихме с Неделчо Богданов. Реших да го кача, нали, обещах ви. Но просто реших, че ще ви бъде интересно да видите какво си говорихме с Неделчо. Другото нещо, каналът ще бъде преименуван. Ще бъде Чоко и Пик-пук или Пик-пук и Чоко. Не сме решили още, но просто така е по-готино. Не знам, това Пука-Парляка много не ни харесва. Имаме бъдещ проект, който ще бъде много. Надяваме се, нали, много да ви изкефи. Август месец най-вероятно ще излезе. Така че да, следващия клип между другото ще бъде доста забавен, така че надявам се престоя в канала ни да бъде шеметен. Така че enjoy! В устата ни май. Аз съм Пик-пук, Оставате пичове. Чоката и това знаете ли кой е? Неделчо. Неделчо Богданов. Неделчо. Това е при нас. Хората в Пицария Българ в Несебър. Дойдохме специално тук, за да хапнем. Снимай колелата, брат, снимай колелата само. Ние дойдохме с тия бепси. Глас. От Стивас. Това е. Дарахме по колко? 4 часа. Няма значение колко си дали, брат. Няма значение, въпросът е, че дойдохме до тук, пътешествието е пълно. Супер много се радваме. Седнеш. Ами Хора, това е човека, който стои зад всичко това. Не само той, разбира се, но той е главният. Това е Гларус 8. Работи, благодарение на него и това да ми продължава да ни радва така. Да, и много се радвам, че съм в този клип в момента. И ако искате, питайте нещо, защото... И ако искате да посетите между другото тази пицария, на Гларус 8 се намира в Стария Несебър. Не знам как ще намерите, ама... Ляво, дясно, ляво. Какво? Ляво, дясно, ляво. Да, между другото. Дясно ляво никой запежна и там От пристанището напред, като се от Стария фар някъде беше. се скачим С нагоре. питане най-лесно Да, става. като се скачим нагоре и над каза ляво, дясно, ляво и ние стигнем. Да. Дясно, ляво, направо. Да търсите и този часовник и там. Там не са ни търсти, дето не се вижда, Да. Да, кога ще са новите серии? Ами, преди да почна пети сезон, първо ще пусня апгрейд на Приключение в космоса, което ще стане цял филм. Ще бъде филма 2 на Българ. Той ще бъде пуснат около септември. Ще го има ли по кината? Не, този път не. Този път го пускам в интернет само, защото и аз като вас съм фен на ютуба. Да. И по-бързо става, по-лесно достъпно. И даже там също има и приходи и такова, тъй че няма... По кината беше много трудоемко, много бавно ставаше всичко. Този път искам да си го направя, да си го пусна. И след това веднага почваме пети сезон да правим, който ще бъде от този път от кратки серии, за да може да пускам много по-често. Еми това беше всичко, хора, така че може да дойдете отново, казвам тук. Пицария Българ, наистина е много вкусно. Избрахме как за пиците. Ядохме 3 пици българци. 3 пици Българ, които той приготви. Той ги готви, Вече между чуете другото, да. просто кой прави пиците, това е човек. Заповядайте. Това е човека за пиците. Ами това ще бъде всичко. Българ, нали, канала ще бъде долу в описанието, ако искате да видите. 100% има някои хора, които не знаят. ако не сте Може да ги гледали изгледате последния всичките, път, защото може наистина е много интересно. Това ще бъде всичко. След малко се връщаме. GTA 5 Real Life. Ами надявам се клип ще да ви е харесал. Да, доста кратичко беше. Следващия клип не знам наистина дали ще бъде толкова кратък. Най-вероятно той ще бъде кратичък, но той е доста забавен. Така че се надявам да ви хареса. Ами да, абонирайте се, ако канала, нали, ви кефи. Това бехме ние, това бехте вие. Лека вечер!